Здравейте, аз съм Момо, това е Стани и днес продължаваме с поредицата Herobrine Mansion Adventure Map. Айде да започваме. И отново вали. Ще трябва влизаме в дървената къща, нали? Всъщност. Една запалка и всичко ще загине. Стани се. Къде си? Стани човек, всъщност Пенчо е този. Лейзи Момо съм аз много. О, след сега видях нещо. Аз о, дъма меч, то си има дъма меч, то си има дъма меч. Аз този, който си има съм Пенчо, другия до мен е Лейзи Момо, той е Пенчо. Момо. Много, да. Много е мучу, ако чуй такова. Човек 16 минути. Ай, човек, знаеш какво така? Ай, ние малко така помощ. Те взема на Не те цепя тебе. Абе, какво е това фантазия? Извинявай. Да. Добре. Случайно, айде! Лей център да бих. Айде ми дадеш нещо. Ми обрат там разни сетове. Бутуш, такова. Каскето ти ми. Дай ми една каска и пънтълна. Чакай, забрах да прочета квеста. Човек не иска толкова. Чакай, аз да се появя там, хората да виждат. Ау, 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 ау. Сега изпълни. Така, да влезем тук в вореза, защото... Фак. Ти ли квеста? Тапанар. Ела тук, Тос, бах, Тос как бяга, човек? Чакай, си някой бах, си ми дочка. Убих. Ей сега идвам да прочета квеста. Пусна ми някакви бутуши. Вече сме на трети квест. Да сме обувките, някакви такива... Дижди трябва да бъдат. Не, в момента не. Влез. Едно аз качам квеста на някакви бутуши. Защо има ли тя... Не, е там има зомбите, ела. Така. Идвай. Идвай да четем квеста. Там. Къде? Квест number 3. Get in the mansion and find out the acolytes. Откъде четеш, бе? Acolytes. I rated the spider, Zato the witch. Как се сменя това, човек? Макни, бе. Benetta the witch. Значи ние намерихме... Zato. Не, никой не сме намерили. Kill them all to access Herobrine and stop him for summoning Wither to our world. Тъй, хайде идва да се качваме. На кой кое сме? На трети? На трети. Стунджи, айде да закачаме горе. О, Ендерман! Ердерман, казва сестра ми. Фак. Станислава е помогнива, така на... Някаква музика се чуе. Ей, дай да обиколим всички стаи. Фак, какво ми той малки, бе? Лапища приби! Има някакви отдет ножи, кокошка! Чуй, тия зомбите са върши си странни. Нима, ей, ей, двърти! Няма да взема меч. Отрежда. Той би мязал някакъв такъв с прическа. Абе, чуй, прости лъка, то си... Какова? Пънч! Мучи ли ли? Чакай, гледам си локовете. Добре. Спокойно, няма проблем, аз ще оправя, да знаеш. О, дойде и да обереш. Мерси. Аз отгоре. И тя, кой ме по-спи? Е, пържолки имам брейкинг. Имаш ли храна, бе, човек? Какво? Имам. Имаш ли храна? Имам, да. А то суди за спала, бе. Малкия! Малкито! Това си негърското лапи. Момчели, някои лапи ще има две лапита. Те ще бъде ме прекрещи какво било. Обима лапи. Който знаеш къде има спалнове, бе? Ай, ще оправя. Лапито! Лапито! Сега да се ми кави ти, бе. Лапито! Човек, обима лапито. Добре,
продължавам да се бия. Лапи, това! Това по-бива. Дума сич. Да знаеш, аз съм дума облечен. Знам, аз съм циганин. Аз съм да. Тъщ. Ти ще се някой бащи изхабени ти. И аз имам едно дето изхабено. Аз казвам, ако ти трябва нещо. Еми и да, ако имаш нещо дума, можеш да ме дадеш. Още, абе не. Там един така с пиле. То се готвача. Поздрави за готвача с пиле. Пилето във фурната. Пилето във фурната. Пилето във... Е, за кой не му пусна пиле, бе? Пилепа! Кюнах, о! Бре, тия печки бачкат, а няма... Може тук да цепим готвачите, бе! Готвачи, човече ми се спалнаха много готвачи. О, лапито! Лапита, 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 бе, стани сори, бе! Бах... Ама чакай, бе, хапвам пиленца! Утрепа лапито, утрепа лапито сам. Аз прото е това, бе. Още ти... Айде да ги закараме всичките, бе. О, лапито, човек се запали. Той лапито ми на пристани бащи. О, много трепах. О, дъма каска. Аз ги хава... Аз ги хава... Чего съм модерен? Как е? Чек, имам картоф. Ей, тук ги запалих всички. Чай ти дам нещо, кого ти трябва? Мангализъм. Кого ти трябва? Мангализъм ти кажа. Ай, кажи. Ами, да я знам, а... каска. Каска ми не ми трябва. Мога ти дам па... Не... Честплейта, искаш да го вземи честплейта. Ама дъма. Да, дъма. Вземи то честплейт. Аз си пълна територия. То сега ще ме хетна. Ей, скелетън долен. Момчиле. Бре, дай. Това ми панталонки. Ще си ги сменя. Пълнен ми е бе. Фак, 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 фак. Човек, този е хард. Първо фукове. Стрелци в готовност. Три. Тют. Нищо за... Момче, дай да го цепим и няма го там да дой въобще. Да, аз от готелъм. Това е болче съм аз, прото. Бачче, то... Не, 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 фък. И това е зомби пигмент, кой като... Да, по мене! Бачче селското зомби. И от селско ступанско гъдно твой мо. Ха, садвай ни. Аре, вижте, сега не съм само аз, ти трябва да го цепиш един път. Аз съм бия с това, бе. Че, аз бягам. Ма остави, младе! Ма ти си лозом, бе! Ма не, остави, младе! Остави, младе! Аз ще го бия от такова печката! Избяга, вече! Тука! Ма разкарай се, ма доклик! Садвай! О, чай, чай, чай! Това виж кой имам за тебе! Дръж! Ти бахте тапака, бе, как ми... Си цели облечен в дъма. А, храна имаш ли? Имам. Дай. Трябва ще ям рот на плеш. Няма. Колко да ям. Хайде, идвай. Няма да ти дам храна. Защото няма ми да дадеш дума. Еми имам панталони, искаш ли? Имам. Хайде, идвай, идвай с мене. Да, то панталони и те са някакво адски. Идвай, идвай, идвай. Чикат ми се щупят. Идва е тапанар. Шукаш тапанар на паси му това. Знам. Която е долу. Дай храна. Или ти и ти ротан беше. Аз имам такова. Малко... 28 секунди да изчакаме докато. Ако да ми се позареди живота. Аз отивам в екшън. 28 секунди беше, да. Тук има лапи, обаче стрелец. Лапи стрелец. Снайпери. Не, също... Снайперист, тракторист. Всъщност няма лапи стрелец. Аз така ми се е сторил. Слеп. Чай, че мен ме разцепиха. Човек, аз нямам храна. Чакай, бе, тапанар, тия са моите. А, взимай. Бе. Е, наказание. Че си посегнал да ги пипам. И ти още малко такова, че аз съм се припълни инвентара. Ми ходи да ги гориш, бе, у мен. Къде? Надолу ли школим или? Надолу. Там долу трябва да бъде... чай сега ще кажа кой. То си... Онзи беше...
Сега ще ги изброя как. На трети квест трябва да сме. Не, С някои паяци май ще се бием. Ами да. И вещици. Вещиците са по-нататък. Вещици са бием. А, тук е уич. Къде е тази госпожица, е? Ами тя свири нещо, ама ние нещо не чуваме. Ето я, бе, дъска ли са долна? Нищо ти очи, че почва ми лаги страшно. Човек, умрях, знаеш как ми лагва. Ти знаеш какви неща излизат от прозорците, бе? Лапите. Лапите, кола, лапи, как се казваше? Лапите, кой е с удара фермер. Те ще купим някакво лапи. Че ще им пуснем Potion Weakness. Я отрепа хватка. Ела тук е. Айде да убим, бе. Айде да убим, бе. Пърляш и ми истин си от... Чай само. Абе, тя не може да се самоуби. Някой лапи да би. Знам. Фак. Абе, какво? Бах ти гадното лапи. Човек, тук се върти и само се бия с нея. Люти чушки, ядеш ли, бе? Аз ли? Хвърлят пошенки! Не думай, човек, ти имата са такова. Абе, разкарай се, ма грозна. Ма ще умра, бе, човек! Иде да ме лаги, защото тя... Човек, аз съм много пошен. Хвърлят лапите, човек, през прозорците. Те там се любят. Дай, те ефани. Те ще убим. Хвърли ми някакъв пошън, но... А това слуда ли е, бе? Добре, ти чудовище, как да го трепим? Хизната... Махай се, ма! Добре, аз ще бия отдалеч. Ай, това какво прави, бе? Това с машина тук. Вижте, той ми е въплащението на яци. А, тъй, бе. Ай, вземай диска. Това ще пукна от Poison. Също ще му остане по един сърце. Колко забавно. Да отим да пуснем диск. Ми, ще умрем, че какво почнем сега да се бием. Бенета. Херо. Йес. О, майко, взех си чисто нови панталони дъма. Чисто нови? Да. О, я дай старт. О, ти знаеш с какво панталони си бил. Дай да фърлим някъде. Чувай да излезем през вратата. Я, махни диска, защото ме нерви тази музика. Тук има някакъв часовник, човек, по-добре да излеземе. Чуваш ли го? Да, почва ти в такта доста толкова бързо. Добре, да се махне. Махни се, защото имам чувството, че ще експлодира. Тия Adventure мапа са яки. Там това съм гледал в интернет разни други. Там са... не са в къща, това е някакъв кът от къща на ужасите. Тук не се разбихме с един Enderman. Аре, Ерди, Ермана. Кой ще е къде влезна в лата? Ела, тук е. За какъв е той? Майко, бахте скелета! Майко, бахте зомбито, викам аз. Сто, тук е, подижи, голям съм, подижи, айде му, дай ти живе, аре. Трябва две лапта, майко. Лапта, лапта, човек. Къде се станва? О, те не е по. Бе, ти се бият помежду си! Еми, остави ги да се избият. Ма не, сега бият мене! Абе, вие сели ли ли сте? Какви сте, бе? Ма те ли путни си какъв си? Това е... Това е фраза на Флапа, който много трябва да благодарим. Ма те ли путни си какъв си някакво такова? На... Билка. Абе, чуй, аз ще умра от фейл така от... Ай, го си. Фейл, не убира ли си някакви работи? Не. А сигурен ли си? А, взех един панталон, но той не ти трябва. Дъма ли? Да. Дай ми го, аз съм някакви. Станислава, тук има ония бос, дето е гадна. Станислава, бе! Бе, какво не направя, бе?
Он е гадния бос, бе, тапанар. Ма то на половин сърце, как биеш? Ще не сай. Добре, ли почвам го? Чай, че ме почва да ме цепи. Цепи го. Абе, ти ли лепот ли си, бе? Ти ли лепот ли си, какъв си? Хайде да се любим. Ти ли лепот ли си, какъв си? Тост нещо да сепне във врата. Момче, то си има! Кой бе? Пихана! Това не е зъцка тира. О, трос. О, о, годна ли, колко е? Един пусна, не? Да, хубаво. Бий, бе, човек. Чакай, бе, човек. Чакай, бе, човек, дай да пуснем чу, така. Чакай, бе, човек. Така, му, книг. Boss fight, Zato. Damage. Please button when you're ready. I'm ready. Мейч, телепорт, блайндес и грип. Мейч, кое? Чакай малко, зато се и сега бин експетен. Мейч, а фак. О, да, му бе, му за мен лека да ми да ми лага. Това нали? Майко, мила! Не ме убив. Човек, то няма смисъл, че се игра, аз тук са въртя крак и била само. Фак, какви са тези летящи тикви, бе? Това ме радва. Абе, те лилипот ли си, бе, за кой? Ама тия са бащи лилипотите, какви са те? Ааа, идват всеки фермери, фермери, бивай! Сте ни има фермери. Знам кой е. Аз се бия с ония скелетана. Всичко става тъмно, човек. Ме напусна някъде. Всичко ми е тъмно. А тия лилипоти ли са, какви са? Бия се с някакъв мазан скелет. Въобще нямам представа да имам бос сърца. Йо, съм тъм. О, бих някаква ферма така. Да, но трудно се убил. Ай, това е трудно, особено. О, бихме го, бихме го. А, да, сега тикви. Човек, нищо стана. Спанна ма някъде. Тебе? Я се бия пак. Чакай, аз взех диск. Трудно ти хиопам. А, да, тук се си. Фу, готово, беги. Еми, остане един фермер. Кай ще ни? Предлагам да правим... О! Айран, че пусна тук. Стунжи, спри бе. Какво става бе, човек? Какво направи бе, стани сега бе? Пръдна ги, зато и става тъмно. Can you see me now? Който зато не разбрах само. Някакъв магиосник. Ху, дай да пускам диска и да тръгваме. Ма дай да направим такова сейф. Ху, добре. Нямам панталони, разбираш ли? Hero Brian says, Zato is dead. Impossible. Добре, добре, айде. Impossible, impossible. Добре, айде сега, ето е тунца. Да, тук. Ела тук да си им на маста да хапнем. Сега тя е да стави. Айде, да очистим. Аре. Извърши пора, айде сядаме. Айде, чакай, айде сядай. Чай, F5. Ела до мен, защото на мен с F5 ми е трудно се движа. И така приключваме трети епизод от Herobrine Mansion Adventure Map. Така, не забравяйте да се абонирате за нас, да харесате клипа, ако ви е допаднал. И да коментирате нещо, ако има нещо да оправяме. И да споделите някоя игра, да кажете на приятелите си за нашия канал и тъна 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 тъна. Impossible! Impossible! И така, чао! Чао, чао от нас! Чай, че пак му пъгнаме. Чакай. Танк. Айде, довиждане. Кажи чао, бе. Чао.